О, това няма значение, като си картонен, времето е без значение. Ще ви разкажа историята за картонената фея. Тя беше омагьосала един градински трон така, че всеки, който седне на него, да се превръща в картонена фигурка. А ето как една вечер феята небрежно свиреше на пиано и се чудеше кой ли ще е следващия обитател на картонения свят. За рождения ден на майка ми решихме с тези мои приятели да направим един трон, като подарък за нея. И се хванахме, направихме един трон, ма то трон, то стана голям трон, голямо нещо. Хванах аз трона на рамо и лека по лека тръгнах пеша натам. Ами като не са сухи дъските е тежък трона. И аз изморен вече от дългия стоп, реших да полегна отстрани, да поседна на трона и съм заспал. И като се събудих, просто си показах палеца и спря един микробус с едни много мили хора вътре в него. И качихме трона, закарахме до селото на майка ми и аз си го подарих. Идеалният трон е удобен, красив и не превръща хората в картонени. Пръстите, пръстите, пръстите пази! Майче, майче, трон ще правиш ти. Трон, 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 трон. Пръстите, пръстите, пръстите пази. Майче, трон ще правиш ти. Купуваш си хамстер, слагаш го на трона и ако не стане картонен, трона не е омагьосан. Това е най-евтиният начин, защото трябва да ти е нещо живо. Винаги можеш, разбира се, да хванеш скакалец, който пак става картонен, но си е занимавка. Един хамстер струва 2 лева, отиваш, купуваш и го слагаш го на трона, ако не стане картонен, си имаш хамстер. Не, аз исках просто да видя какво е да си картонен. Ама от тези темперни боички, писна ми да се пази от дъжда. Един истински дъжд в картонния свят е цяло гибел. Това са поне 2 дни работа за художника да го прави всеки един по-отделно. На реален размер за човек, един трон се прави за около 2 часа, 2 часа и половина. Дъжд, ерозия и лека по лека тронове се разпадаха. Може всеки да бъде трон, майка. Трябва да имаш просто зеги. Аз живеем много добре, но ми липсва динамиката. В реалния свят имаш ужасно много проблеми, в картонния никакви. Без проблеми не е ли скучно? Кучи си двама в нощта. Връмчим си двама в нощта. Зрегето връмчи, връмчи, майче трон ще се роди. Зрегето връмчи, връмчи, вавата ми. Това е хубавото. В картонния свят нищо не остарява. Да, нещата просто се подменят. В реалния свят всичко остарява. Та един реален трон издържа от 2 дни, даже също от половин час до хиляди години. А иначе половин час издържа в огнището.
Ами от дъските и винтовете могат да се правят тронове и хиляди други неща, зависи от въображението. Така един ден ние се хванахме и почнахме да правим къщички за пиленца. Беше много сладурско, пиленцата много ги харесваха, пилкаха, подскачаха, снасиха вътре и излизаха повече пилета. Ето това не можех да го повярвам. Плюс това, ако си гледате домашни любимци, гризачи, зайчета, мишки и така нататък, правейки тронове, вие спестявате пари от талаш. Ма вие не знаете ли? Те трон майсторите плащат по-малко данъци. Препоръчвам ви, замете някой ден зеги в ръката си и се погледнете в огледалото. И започнах да правя тронове. Правих тронове, докато най-накрая успея да хвана пропорцията за магически трон. Тронове си направи! Много тронове направих. Първият трон беше от 4 дъски, тип щайга. Не го наричам трон, може би пейка. Следващия ми беше три крак. Като цяло ги правих 3 години, докато бях не картонен. След като станах картонен, наистина времето за мен загуби стойност, защото аз съм безсмъртен. Аз съм в вечността, аз съм картонен, има кой да се грижи за мен. В момента правя картонени тронове и се опитам да се върна обратно в човешкия свят. Времето в картонения свят беше 24 градуса с преобладаващ лек вятър от югозапад и умерена влажност. Феята си беше сменила прическата. Свещениците бяха скрили подаръка си в сочно опечен кекс, а ето как царят се беше приготвил да поздрави поданиците си с единственото нещо, което той умееше. Не се плаши от няколко дъски.